Аз съм Ласко БГ. Добрашен епизод. Това е втора част от нашето оцеляване в Roblox. Да, хора, намерихме играта. И сега гледах Анди Плейгейм и той играеше същата игра. Точно сега се качи видеоклипа Тези ден ще има видеоклипчета. Защо ще се зарежда? Ще се видим като стане. Той вече стана. Добре, сега да като такова какво? What? Макс! Нещо черно. Бе!